където обещанията са просто прах. Се чу глас от народа, силен и жив. Стига мълчание, време е за порив. От малко място тръгна искрата, с мечта за България и за свободата. Не за власт, не за личен трон, а за народ, който иска свой закон. Време е за величие, време е сега да изправим България горда в света. Когато истината гори като пламък шеща, народът се буди и тръгва към свода. Величие не е просто дума, това е гласът на народа без шума. Когато страхът падне като стена, ще видиш България може сама. Говорят за промяна, но правят едно и също. Обещават светлина, носят само мрачно. Но някой каза, стига край на играта, и тръгна по пътя срещу системата. Не е лесно да стоиш срещу бурята, когато истината разбива структурата. Но всеки, който вярва и не се продава, знае, народът сила става. Ако един се изправи, ще падне. Ако хиляди станат, ще стане. Историята пишат смелите хора, не тези, които чакат от вчера до утре.